И докато тече дебата за отделянето на курортите, любимият на всички българи Пампорово отпразнува 70 години от създаването си. Следващият репортаж ще ви срещне с един българин, който е свързал живота и името си с курорта. През 19 век повечето имоти тук са собственост на местния търговец Райчо Хаджибелев, разказва днес праправнукът му Георги Пампоров. Той се е занимавал и с превоз на стоки между Беломорието и вътрешността на планината, и това за много хора е навявало асоциация за влак. А влак в онези години са наричали Пампор. Когато Райчо изминал 60 км за 2 дни, за да намери пари за строежа на църквата в съседен Смолян, окончателно спечелил прякора си. Внукът му разказва как съселяните му го посрещнали на Мегдана. И най-старият табак, един от лидерите на това село по това време, се е провикнал: "Ашкол сум, бре, Райчо, ти си бръскат Пампор, бре." От тогава наричат местността Пампоровото, наследниците на Райчо пък официално носят фамилията Пампорови. Георги е не само наследник на един от първите пампоровци. Той е свързал живота си с курорта. Сега е председател на местна туристическа асоциация. Тези снимки са запечатали моменти от развитието на курорта Пампорово. През 1933 година по тези места има само 2 вили. Сега хотелите тук са 37, а през последния зимен сезон курортът е посетен от 250 000 души.